От началото на 2023 година се реализира проект BGRRP 2004-00008 Софийски университет, маркер за иновации и технологичен трансфер Summit. Проектът се реализира в рамките на стълб 2, създаване на мрежа от изследователски висши училища в рамките на компонент Иновативна България от Националния план за възстановяване и устойчивост на обща стойност 44 милиона лева, който е с продължителност 42 месеца до края на юни 2026 година. И най-напред един от целевите показатели е увеличаване на броя на нашите публикации в големите бази данни като Web of Science. И за това ми се струва, че дори само това би издигнало университета като научно-изследователски университет много. Но освен това привличаме чуждестранни учени, привличаме повече млади учени, имаме възможност да финансираме инфраструктура и защо през последните години имахме повече средства за това да развием университета. Това е по-скоро група от проекти и цялостна програма, която да развие университета в посоката, в която той без това се движеше. Стратегическата научно-изследователска иновационна програма на Софийския университет Summit включва разнообразни дейности, структурирани в няколко основни компонента. Международното сътрудничество в Софийския университет е традиционно най-добро в страната. Ние имаме над 350 двустранни договора с различни университети. Сега обаче в тези 22 групи, научни групи, които имат най-сериозна задача по Summit, ще има възможност и те да отидат в чужбина, именно в университети, в които има подобни научни групи, за да можем да се сътрудничим с тях. В съответствие с критериите за оценяване в категорията на конкурса, следва да посочим резултати и постижения на дейностите по проекта, които убеждават в неговия силен потенциал за успешна промяна. Мисълът на този проект е да въведе един модел на развитие на университета, като повиши неговия капацитет да привлича средства, да формира бюджета си чрез участие в изследователски иновационни проекти от една страна и чрез участие в международни мрежи и консорциуми, с които да се конкурира с други групи, други университети за привличане на външно финансиране. До 30 септември 2025 година са изпълнени всички планирани дейности и са отчетени важни резултати във всички направления на активности по проекта. Целевите стойности на повечето индикатори за изпълнение са постигнати и в някои случаи са надхвърлени, като данните уверено показват, че до края на проекта ще бъдат постигнати целевите стойности и на останалите. Най-напред очакваме повишено количество и качество на научните изследвания, което трябва да се постигне от една страна чрез запазване и развитие на потенциала на работещите вече в университета, от друга страна чрез привличане и задържане на млади учени. И на трето място, чрез подобряване на научната инфраструктура и физическата среда. Научно-изследователската иновационна дейност в рамките на стратегическата програма се подпомага от широк кръг дейности, свързани с нейното управление, отчитане и осигуряване на качеството, осъществявани чрез управителния комитет, съвещателния борд, включващ водещи изследователи от чуждестранни университети и административния персонал. Между по-открояващите се може да отбележим. Отчетени са 682 публикации, индексирани в Web of Science. Сключени са 14 споразумения за участие в международни научни мрежи. Подписани са 18 споразумения за сътрудничество с индустрията. Осъществени са 864 мобилности, в това число 622 изходящи и 242 входящи. В рамките на проекта Summit аз координирам дейностите по точка 3.3. Това са проекти, ориентирани с потенциал за иновации и трансфер на технологии. Общото финансиране на тази дейност е от порядъка на 6,6 милиона. Основният принос на тази дейност към проекта беше свързан с това, че колегите изградиха умения да кандидатстват, да пишат проекти и съответно да ги изпълняват, отчитат и успешно реализират. Поради мащаба й, успешното изпълнение на стратегическата програма е от съществено значение за развитието на Софийския университет.
Програмата Summit представлява доказателство за успешна институционална промяна с дългосрочен ефект. Чрез въвеждането на стандартизирани управленски инструменти и стимулиране на научния потенциал, тя се превърна в модел за добра практика, който може да бъде приложен и в други висши училища.